Здравейте, приятели! Днеска сме на едно много близко до сърцата ни място, а именно Мандренското езеро, така известното Мандренско езеро. Никога не сме ходили на риболов, на тролинг. Тук всички сме отраснали в Бургас на това езеро. Съответно сме се почнали, някои от нас, повечето бургазли, сме се почнали риболовните така приключения, не приключения, въобще истории сме ги почнали на това Мандренско езеро или язовир, различно се знае. Огромно е, много е голямо, най-голямото езеро в България. Никога не сме тролили, за първи път в момента ще тролим днес. Може да го огледате малко. Ето оттам влезе лодката. За влизане има много места. Както казах, голямо е, удобно е. Има по цялото му протежение. То е километри дълго. Има много места, от които може да се пусне лодка. Сега, преди седмица-две, приятели бяха дошли тук и бяха хванали бяла риба и сом на тролинг. Георги Нейков, поздравявам го и адмирации за това, че дойде, пробва и успя в крайна сметка да покаже, че и тук става този риболов. Та днес ще пробваме някакъв тролинг да направим. Различни примамки, езерото е много плитко. Като цяло най-дълбоката му част е може би около 4,5-5 метра, т.е. само плитки воблери. Има много риба, но като цяло хищника може би е много в пъти по-малко от другата, която е мирната риба. Та така, почваме. Надявам се да успеем да изложим нещо хищническо в езерото. И така, ти ще кажеш нещо? На слук. Айде, после ще направим едно включване да видим как върви рибола. Вече сме се пуснали при мамки. Даже Теодоси успя да смени вече 2-3 да пробва. Ето го, нататък забележете колко е голям гьо. Широк, голям. Голямо нещо се. Това е стената. Ако държи така облаци цял ден, ще бъде много хубаво. Така че днеска сигурно ще завъртим мазното капо. Предполагам. Но това е опознавателен ден. За първи път тролинг в този гьол. Наистина е плитък. Току-що вече след 1 км тролене видяхме дълбочина 3,9-4. Така че риба на сонар бол. И така, надяваме се поне нещо да видим, да изкараме от този язовир. Ще бъде някакъв успех. Мрежа. Ето мрежа, хванахме мрежа в мандрата. Нали? Ето я, е къде стапите. Мрежа. Маминката е мрежарска. И на мотора как ние хванахме, не знам. Какво ще правим сега?
Ще я теглим ли? Трябва да я теглим. Ето е, до брега е. Огромна мрежа. А? Дай да я теглим, трябва да я, махам мрежа, ще им ядна. Да пусна ли лайф в Фейсбук? А? Ще се обадим на ярата. На 112. Чай, че сега няма му излязе. Заради мотора? Чай да извадим първо воблерите. Влезахме в нея. Ще излезем с греблата. Освободи ли твоя? Дай сега мога да освободим. Карай, ще направим едно добро дело поне. Е, тука. Тегли малко мрежата към това. Ей го къде е, виждаш ли го? Дай да издем на брега да теглим, кога да правим? А? Маминката е. На 112 ще се обаря. Те пишат на 112. От усрещната, на това кариерата ли е? Здравейте, искаме да съобщим за мрежа в язовир Мандра. Току-що я фанахме. Ние там се риболуваме, искам да се... Не! Не сме от Яра. Какво ме? Ние си риболуваме вътре в Мандра и си хванахме браконьерска мрежа и трябва да съобщим за нея съответно. Добре, разбрах, кое населено място? Това е... Питат, кое населено място? Новоселци. Това е срещу новоселци от срещната страна. Значи, както е новоселци? Срещу... Срещу... Не, брега на Мандрата срещу новоселци. Където е от към завода вече, от към Промет. Близо до него е, виждам го. Срещу кариерата на новоселци. От срещния бряг. От срещния бряг на самия язовир, който е. Те ярата трябва да го знаят по-добре от вас. Защото знам, че трябва на 112 да си обадим не на тях и заради това. Има ли риба в мрежата? Има, да. Има. Има риба в мрежата. Да. Не, няма хора около нея, сами сме, гледаме, че е опъната до брега и навътре съответно, не знам колко метра. Не 100 метра. Даже над 100 метра. Над 100 метра. Николов. Ако искат да ми се обарят на този телефон от Яра, няма проблем. Добре, хубаво, окей. Чай да пусна един клип сега да го има и във Фейсбук. Лайф. Как се пуска лайф? Ето. Така. Здравейте, приятели! Току-що попаднахме на доста дълга мрежа в Мандра. Попарихме се на 112. И те ще сигнализират на Яра. Ето е мрежата. Ето е мрежата.
Има вътре и риба в мрежата. Може да я видите, мръсните бракониери. Гледайте какво правят мръсните бракониери. Маминката им с извинение за псовните. Доста е дълга. Сигурно има, не знам, над 200-300 метра. Ето откъде отива. От брега си идва насам. И ето си е мрежата. Пълна е с... Има си риба, ето я. Освобождай ги. Почнахме да си я чистим вече. Виж така. Мангалите не спът. Пускат си мрежи. Дълбока ли? Смятай. Бах, мама им. Гадна работа. Чай се изнесим малко. Айде, ако искате, споделяйте това клипче, защото ще го спра лайфа в момента, че имаме занимавка. И така. Това е мрежа на мандра. Изхванахме. Ще гледаме да освободим колкото може риба. И това е положението. Айде. Режия, бе. Сега, излязахме от язовира, защото някаква стара тук сграда намерихме да се покрием, защото заваля мрежата. Успяхме да освободим някоя друга риба, обаче много заваля. Вижте само за какво става въпрос. Изкара вятър, вали и излязахме малко да чакаме някакво подсушаване на нещата. Така че ще мине някакво време. Бахме се на ярата. Ето тук едни колеги ловят риба. Същата мъжа, пак удар. Същата изпивка пак. Да. Ловят се шаранчета колегите. И ще чакаме. Това е положението. Ще чакаме да мине малко времето и да влизаме пак обратно. В голям филм се вкарахме. Тук намерихме някакви колеги, както и казах, рибари. Голям студ стана, голям дъжд. Аз съм с едно потниче само и това са едни гащи мокри. Забравихме дрехи. И сега в момента човека ме пусна в колата, малко се стопля. Че направо е и студ стана, и дъжвали. Ужас, ужас, ужас. Ярата се обариха, казаха, че ще дойдат, даже с полиция. Обаче аз не знам, в това време не мога да влезем вътре да им помогнем. Няма ли лодки, няма от техниката в момента къде е била, не знам. И трябва ние да им помогнем, обаче не знам ние дали ще успеем въобще да им помогнем. Защото вътре излезаха вълни, има вятър и... Работата не е на добре. Може да се наложи някой да идва да назима тук с друга кола. Че така. Какъв хубав ден тръгна, а толкова остана. Примежди и приключения. Айде, чао за сега.